Виж, ти си Дорита. Дори. Ти звишки са малки. Къде е Дорито? Е, тя синята с жълтата опашка. Да. О, Писко, виж. Писко. А? Да, бе, да. Осем ли? Аз още 7 нощи. Ела? Ела? Чуем кой? Тук вече 8 писи. 8 вече. Kako jala mama. Вижу. Виж тази, прозрачна. Вижи. Виж. Вижи, цъмкаца. Митко гледа някакви черви. Да, му. Та се навека. Да, му. Като сребърна. Искам да ги смачкам. Харесва ли ти, мама? Да. Червичета. Змии. Са ти змички, мама. Змии. Ой, сега не. Какво казва на случайно? Не е казала. Ако са интересни. Повече не могат да излязат. Излизат, мама. Нали? Виж как излиза. Интересно. Ой. Змеички. Това да видиш не е му пусто. Тук има Немо. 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 Виж, Марлен. И Немо. Те живеят точно в такава амеба. Виж ги, мамайче. Идва, виж точно при тебе идва. Виж. Немо, ела. Искам такава рибка скоро. Може би в магазина има. Има, да. Казва се риба клон. Точно има магазин, това има магазин. На връщане, нали? Казва се риба клон. А се казва? Риба клон. Риба Много от Немо. Немо се махай. Много хубаво са. Много искам Немо. Виж, Митко. Немо. Много харесвам Немо. Да се вкарат, за да не пускат, защото се плашат и няма да излизат повече. И те с работа са много яки там деца. Много виж така. Тук вече и бегат. Виж там книга на рибки. Лилавичките, мама. Много е яко. Виж ги те с деца целуваха. Те децата са намалили. Не, виж там у нас какъв нос има. Ей да тук. И това више. Ти, като на Немо има такава риба. Се червено Ете. море. Виж. Тук ще седнем и ще ме снимаш и сега само да си. Мише, виж колко му идва. Да, да снима.
Пусни го на видео, може. На видео или? Ти направо сякаш така по телевизора. География, не иде о канал. Що скупре? Ще се навъркам. Що скупре грозно.